Реалне. Да. Има и обадих се преди една седмица, че Нави няма. Кажете ми нещо на това. Вижте, да ви кажа, обадих се, защото работя много късно работя и жена ми не прави както трябва, ще работи, дето ги правим преди те да ни кажа пред камерата. Какво става въпрос, защото не е прилично да ги кажем, не правихме те работи да ги правим преди, взима да ме мрази повече и това, нещо, мисля, че ми изневерява. Искам да я хвана, разбираш? Ние за това сме тук, да я покажем кой има, кой прави знае. Да. Видях вашите предавания, видях, защото направихте хубава работа. Това си на работа, разбирате, тази на работа. Да. Имам да ви кажа, готов си нещо да видите, знаме с кой ходи? Ако направите някой нещо да ги хванем, искам да ги хванем. Да ги прегледали една... Не, няма. Ще прегледали, знам сега къде е. Вашата къща точно е точно вашия апартамент, не знам, какво правите сега спят. Леглото... Наистина. Готов ли сте? Не вярвам, обаче. Сега, искам да си спокоен човек. Спокойно, няма да такова. Ще влезем вътре, ще ги хванем. Погледайте се, Лепо. Давайте да помня да ги ви хванем. Сега, влизаме. Влизаме вътре. Майка ти да ебат, курва, смода! Какво търсиш там? Какво търсиш? Спокойно. Трябва малко да изгледате и вашата сега. Снимавате те горе. Един момент! Чакай! Искам само един въпрос да кажа. Един въпрос. Кога стана? Сега ти поглед спокойно и искам поглед ти спокойно, няма въпрос. На трети ще към бутата. Кой се шилата, Кой се спъсам не Нямаш да направиш. Покана, матка! Оставете го, Те сега малко да земя, той мъж те и така, той смех. Какво си мислиш? Ами не мога парите! Той ми дава Кой ти прави той? По-хубаво ме бе от тебе! По-хубаво ли? Да! Помниш как ти го вкарах ми казваш, давай повече, а? Не стига толкова! Не ми стига толкова! Майка ти смотана! Няма да стига! А под тебе да правим Водите! И те сега не е малко да си прав. Вишко, не е тако, тя да ти тако. А сега... И в моята къща и в моята къща. Аз така бите ги дали стръгват заедно заедно, не свършваме... Вишко, няма нищо. Хората няма само нашите родители. Кой избираш? Кой избираш от двама? Трябва малко. Чакай малко. Пръвика малко мата, гледате хората си казват. Мачка на... Кажи като стафина, направи си малко така, гъста. Кой избира? Оправи си малко такова тамата. Кой избираш от двама сега?
Изправя няма да говори. Не те десо тебе, тя сме такова. Молите, кога да кажете, това може те само. Той не може да прави. Кой не може да прави? Кой няма се? Да, всичко добре. Оставите можете. Можете оставите. Кажи. Кога ще кажеш продължаване? Живееш не, няма живееш. Ден и нощ работя, пари, не знам. Ама имаш малък кур. Аз ли имам? Ще ти го вкарам един път, ще видиш. Много Той ще го кара да ви хваща. Добре, ми прегръща и вината. Взем казват, ей, ти дал кнута. Бабка, можете да... Добре, не се качи. заминавай с него. Заминавай с него. Преговор, ти да ми чупа му търсява. Тя иска да си говори с него заедно. Оставете можете. Можете оставете. Очилата му чупих, няма можете. Оставете можете. Къде са очилата? И те правда. Кажи ми! За кур ли си родена, ама с него казвам? Да. За това си жена? Само да един хуй си. Пари ми си давам, на прочетки ми се ходя, на ресторанти ми се ходя. Кой сеш? Тя колко се облечена. Тя облечена колко пари, всичко мъж. Там да имат ядене, кой е мъж? Абе, това ми е интересно, бе, това ми е интересно. Жена неща, жена просто аз бях от неща. Оставете повече. Айде, Нямах право да говори за нас. Казах, кой избираш? Кой избираш? Не буди мене! Кажи ми! Не се ти да се планкирам. Матио! Не буди избираш! Изкарай го. Извикай го! Кажи му да ти взима и да се заминава. Да заминава. И за себе ще оправим друг път. Чуваш ли който ти казва? Взимай тая мръсна материя, се храни работата. 14 години не хранях бедния си век, храниш лошо 15 години. Виж ли какво ти разправя? Тук разделявате, Тук камера, мать. Добре. Иван, просто... Просто...